Добър ден от София. Това е джамията Банябаша. Всички си спомняме какво правеше Ахмед Доган и другари от Атака. На петъчна молитва идваха и правеха тук провокации, даже хвърляха свински глави върху вярващите мюсюлмани. Ето как може да се поругава храм. Не ви ли е страх? Не ви ли е страх от Господа Бога? Ето, с ново начало вече идва края на тези провокации. Нека нашите деца да знаят и да уважават всички религии, защото иначе сме се загубили. Ще върнем комунизма, Ленин, Сталин и паметници. Да живее България и най-хубавото предстои с ново начало.